Пак съпорт, аз ще играя Леона Тарик, Треш или Блиц. Керито ще пазя от противниците зли, кила ще му оставя и целия фарм. И така чак до Силвъра, и така чак до Силвъра. Пак съпорт, аз ще играя, билдвам танки и съм най-отпред. Ще уардвам всеки храсталак, ще чистя вижена им пак, а в тимфайтовете аз съм най-отпред. И така чак до Силвъра, и така чак до Силвъра. Прости ми, че кеесвам те, прости ми, че аз тровам те. Прости ми, хайде до след това и хилни ме, за да не умра, за да не умра. Пак съпорт, аз ще играя, билдвам танки и съм най-отпред. Ще уардвам всеки храсталак, ще чистя вижена им пак, а в тимфайтовете аз съм най-отпред. И така чак до Силвъра, и така чак до Силвъра. Прости ми, че кеесвам те, прости ми, че аз тролвам те. Прости ми, хайде до след това и хилни ме, за да не умра, за да не умра. Прости ми. Прости ми. И хилни ме, за да не умра, за да не